Ади. Друго трябваше. Тя е да бос. Така, значи, Ади. Чакай. Чакай малко. Се срещаме. Да, какво става просто? Ами, гореща, нали? Тя е гореща. Кой пита какво става? Адито. Не, в моя адхе. Не в твоя. Чакай, Добре. Извинявай, Ади малко, топта е мумиенч. Между другото няма да не. Добре, ще кача. Не знам. Ще кача. Как сме? Ами, добре, аз съм малко болна. И аз съм малко болна. Буза. Във возата. Бози. Да. Да. Не, няма да свършим клипа. Да. Какво няма да свършим клипа? Между другото, ние много те обичаме и не ги Искаш ли да... не кончи. Леко! Така, трябва да освободим терена. Скача ли? Пак ще фърля като кой е просто. Добре. Така, малко чака. Така появим. Я бебе! Я ще да върнеш екрана. Давай, вреди ме. Не мога, айде твой гъде. Мъгни с кръка. Антонио! Искам си брат! Опа. Дай сега. Вани, бе! Добре. Сега представя да ни кажа, че много викаме на клиповете. Моля? Ще ни кажа, че много викаме. Който е посмял? Да. Който посме да ни каже, че викаме на клиповете? Лошо. Лошо му се. Само някой да посмее да ни каже, че викаме на клиповете. Ще го убим. Чай малко да замръна към тебе. Опа, вижда се. Я първо. Виж, супер смея. Вали? Да. И да се пръсна. Малко. Кой е стиган? Ох, 3 минути нещо. Така малко ми няма. Продължавай да говоря. Да, добре. Вали, подарявам се. Опа. И аз имам какво да ти подаря. Да повярваш. Вие нямате такова. Не искам. Да, добре. Давай. Има колима. Не, Вали. Какво да? Не. Добре, много се обичам, Ади. Извинявай за продължителния клип. Обаче ни е супер готин. И само някой да посмели да ни каже, че викаме, ще го убим. Ай, Ще го убим. ай, чао. Я го Завърших клипа под бала.